защото си свят сега и всяко и през вековете. Амин. Слава на Тебе, Христе Боже, упование наше, слава на Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче благослови. Благословението Господне и милостта Му да дойде върху всички тях, сега и всякога и през вековете. Амин. Воскреси из мъртвите Христос, истинни Бог наш. Молитва им пречистия и пренепорочния с тия своя матери, светих славних и сехвалних апостолов, светих славних и учеников, преподобни и богоносни отец наши, светих равноапостолни и просветители Методий и Кирила, учителство български, света го благоверного царя Бориса, покръстя все български народ, светих Йоакима Яни и света го велико мученика Димитрия, их же и памет совершаем, и всех светих помилует спасет нас, яко благ и човеколюбец. Молитвами светих Отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Уважаеми госпожо директор, уважаеми гости, всички днес празнуващи този светъл празник за вас, като имахме честа да го посветиме и от тук нататък тези наши български деца да укрепнат и растат в вярата, в знанията, в полезните науки, които вие като тяхни застъпници и наставници, като учители, да ги възпитават да бъдат достойни наши шефа на родината ни и държавата ни. Така че се радвам на това, което сте го постигнали, да може и да го разширяват, естествено, да се облагодяват сградите ви тук като учебно заведение и за бъдещето, нали, да е пълно училището, нали, това да пожелаем, нали, да има деца тук, защото те са ни в бъдещето. Така че да се пожелаем днеска хубавия празник, да сме живи, здрави и честити. И на добър път да ви пожелаем и успехи в работата. Живи и здрави. Yeah.
Ние всички обичаме големи мънички. Ставаме сутрин рано, както днеска от зарана, за да дойдем тук честити и да почваме игричи. Все сме винаги сиви, усни красиви. То до нашата градина много радост има. Едно обществено спеца, любов към втората, любов към хората света, свирен звън и вдъхновява да творчество и красота. Децата са усмивки, усмивките деца, най-красивите цветя. Такива ми е всичко, не вярваш в огнени, ръката ли сменели. Наричват се лун, песни и вести, без гизли, радостни игри. Лицаме на вода, модерн модориш, догар, верни и добри. Нека пеем и танцуваме, да играем и лътваме. Детската градина е страна на овце с санки, само с гати, всяка дела ни се забравя тях. Всички в детската градина влизат с любов за нас. Тук посреща ти с усмивки, сутрин може да се прави час. Не съм толкова доволен, почват вали игри и се чувствам най
Mani